ProDesign Engineering and Construction е една от най-опитните и уважавани компании за проектиране и консултации в Европа. През годините ние превърнахме идеите и визиите на нашите клиенти в наградени проекти, като винаги се стремим да надхвърлим очакванията в сигурността, качеството, функционалността и естетиката. Създаваме дизайни, които устояват на изпитанието на времето. Ние предлагаме функционални, приложими и ефективни архитектурни и инженерни решения, които осигуряват пространствена ефективност, комфорт, безопасност и структурна стабилност, като в същото време точно отговарят на визията и очакванията на нашите клиенти. Оставаме ангажирани с основните принципи, върху които е изградена нашата компания. Предоставяне на първокласни услуги на нашите клиенти, приоритизиране на безопасността във всичко, което правим, създаване на възможности за хората. Гордеем се с това, че сме локална компания за проектиране и консултации, която има национален и международен обхват. Въпреки че днес присъствието ни е по-голямо от всякога, ние оставаме дълбоко свързани с общностите, в които строим и живеем. Нашето разнообразно портфолио включва проекти от всякакъв мащаб и сложност, от големи индустриални и логистични съоръжения до иновативни офис сгради с предизвикателна архитектура. Проектираме всичко. Това, което наистина ни отличава, са нашите хора. Тяхната отдаденост на световно ниво в обслужването, стремежът им към съвършенство, способността им за решаване на проблеми и страстта им към иновации определят кои сме ние. Тяхната непоколебима ангажираност към подобряването на общностите, на които служим, прави ProDesign Engineering and Construction не само страхотно място за работа, но и надежден партньор за нашите клиенти. Нашата визия – трансформиране на строителната индустрия чрез дизайн. Вярваме в интелигентния дизайн, намиране на по-добри решения, непрекъснати иновации и разширяване на границите. ProDesign Engineering and Construction иновацията не е просто цел, а обещание, което даваме на нашите клиенти, партньори и общности. Интелигентният дизайн е в нашата ДНК. Той определя кои сме, как работим и на къде сме се насочили, към бъдеще, в което продължаваме да бъдем лидери в индустрията.